Да, футболен фен съм. На националния стадион? Не съм идвал тук на големи мачове. Ходил съм на големи мачове на Герена, което май издава и какъв точно футболен фен съм. В ролята на господин Аспарухов влязох постъпателно, сравнително трудно, в рамките на 6 или 7 годишен подготовачен период. Ролята на мъжа на сцената и в отбора може да е най-различна. По-важното е каква е ролята на мъжа в семейството, според мен. Силата на един мъж се изразява именно в неговото свойство да пази хората около себе си. Във всяко едно отношение човешкото здраве е изключително важно. Физическото си здраве поддържам с тренировки и практикувам колективни спортове, аматьорски, разбира се, различни от футбола. Емоционалното ми здраве поддържам с разговори със своята съпруга. Смятам, че всеки човек умее да споделя. Съвсем друг е въпросът до каква степен иска да го прави. Превенцията и прегледите са нещо, което помага на нас, мъжете, да следим своето здраве изкъсо, за да може да са подсигурени нашето семейство и обкръжение. Аз съм Павел Иванов и ви каня да се присъедините към инициативата за подкрепа на мъжкото здраве Movember. За да научите повече, посетете movember.sportal.bg.